Здравейте, това е Кинозасада, епизод 3. Аз съм Дени. Аз съм Марко и тук имаме един специален гост. Представете се. Аз съм Боби, съученик съм на Марко и съм на 10. И обичаш футбол? Разбира се. И обичаш кино? Много ясно. И си фен на подкаста? Да. И ще кажем на всички други също да станат фенове и да кажете на всички приятели, роднини, бабите, сигурно ще им е много интересно. Да, защото бабите винаги правят каквото искаш. Нещо правят и слушат подкасти. Точно така, бабите са the best. Един проблем. На бабите им кажеш да слушат подкаста, те питат къде, ти им казваш Spotify, те какво? Ще ги научиме, нали? Затова внуците и децата помагат на бабите. Затова е измисля на интернета, да учиш бабите си как да го използват. Точно така. Това ти се получи много добре. Продължаваме да говорим. Днеска ще ви говорим за Уензе и Хулиан Алварес, една млада аржентинска легенда от Манчестър Сити. Както знаете, сме почитатели на младите легенди. Да. Хем млади, хем станали легенди. Ще ни разкажете повече защо. Засада. Але. Търсим си спонсори. Приятел Боби с майка ми възбебе се. И сега ще говорим за Хулиан Алварес, една млада аржентинска легенда. Родена на 31 януари 2000 година в Калчин, който се намира, разбира се, в Аржентина. Да, и когато бил още маничък, е бил много заинтересован от футбола и много му харесва тази игра. И е играл за Ривър Плейт. Кои са Ривър Плейт? Ривър Плейт са ние, аржентински отбори. И Ривър Плейт и Барселона са му били любимите отбори. Но въпреки това искал да играе. Реал Мадрид са му предложили да играе в тяхната академия. Да, и поради законите на FIFA или правилата на FIFA, той не може да се премести в Испания, защото играч по 16 години не може да се премества в Испания. И не в Испания, в целия свят, освен родителите си. Тоест трябва да е с родителите си, за да може да се премести. И също той е бил поканен да играе турнир с Реал Мадрид в Испания, който ги впечатлил много. А техните не са искали да се местят от Аржентина? Да, защото не са можели да оставят там нещата в Аржентина. Не са могли да оставят цялото си имане в Аржентина, само заради младия Алварес. Както знаем, той е имал и двама братя, Рафаел и Августин. Да. Окей, това е много интересно. Да. Които, между другото, му дали прякора малкия паяк. Да. Малкия паяк. Да. Да ици-бици спайдер. Съжалявам, хора, но ще трябва да ме слушате как пее почти във всеки епизод. Да, така. Тя не ходи на хор, за съжаление. Но ние ходим. Да. Да. Така. И... А защо съм му паяка? Малкото паяче? Защото е бил малък и защото е бил добър атакуващ. Аха, окей. Което няма много смисъл. Да, но му се е Също лепнал. е подобно като прякорът на Лев Яшин, черният паяк. Който обаче е вратар и това е съвсем друга тема. Тъй Да, като не говорим така за че- нападатели. Да. А той е вратар от... Да, за Яшин съветски. повече има смисъл. Да. Окей. Защото е носил само черно и са го наричали черният паяк. Окей, добре. Тоест, какво разбрахме, че са го искали в Реал Мадрид, но... Те не са могли да отидат там. Да, ясно. Затова е продължил да играе в много аржентински отбори, като Бока Хуниорс и Аргентинос Хуниорс, академиите. На 15 години е поканен в академията на Ривър Плейт. И той разбира се, отишъл, защото това му е бил любим отбор от детството му. Да. А те от кой град са Ривър Плейт? Не сме много сигурни. Да, и аз не съм много сигурна. Окей. Коя е столицата на Аржентина? Нали? Не. Не, Рио е на Бразилия. Не, Бразилия е на Бразилия. Рио де Жанейро. Рио де е в Жанейро е в Бразилия, Бразилия. мама. Както и да е. Айде, кажи ни. Аз ако мислиш, че Но все пак на 18 години влиза в отбора на Ривър Плейт и треньора Си на... направил дебют.
Също Да. били През- са ги на един. През октомври 2018 играе срещу един от малко по-силните отбори на аржентинската... Бока Хуниорс. Не точно Бока Хуниорс, ни други, ама не ги помня. Не, Бока Хуниорс. Те са по-късно. Не, също кой го е? Не помня името на отбора, но все пак вкарва доста голове, с което успява да направи своя дебют през октомври 2018. Аз не се сещам за отбора. В по-късен етап играе първата си Коменбол Либертадорес, което е шампионската лига един вид на Южна Америка. Да, и там вече е също. Южноамериканското световно. Шампионска лига. Южноамериканското. Значи то на времето е било доста голямо, защото татко ми е разказвал, че един път са играли, имало такова дерби, победителят на Шампионската лига играе с победителят на Копа Либертадорес. Такова дерби. Ага. И там победителите на Копа Либертадорес са ги били Барселона, защото няма как да биеш един почти цял отбор от бразилци, защото бразилците са мастери на играта. Всички бразилци футболисти. Само мога ли тук да се включа? Много сме зле. Буенос Айрес е столицата на Аржентина, което означава хубав въздух. Да. Двойка по география. Абсолютно. Много сме слаби. За щастие с доста голове на Хулиан Алварес, отбора му успява да се класира на финала на Коменбол Либертадорес срещу Бока Хуниорс на стадион Сантьяго Бернабео. Да, заради там нещо пяване на... Много, как да обясня, прояви срещу отбора на Бока Хуниорс, както в... Също автобуса. Да, срещу автобуса. Те са някакви луди феновете на Бока. Да, нещо като в България. Не, там са много по-луди. Да, по-луди. Също, да. Да. И все пак Ривър Плейт печелят с 3-1. Което мисля, че Алварес е вкарал гол, което е невероятно за толкова млад талант. Окей. Това става на 9 декември 2018 година. Нужно да. И след своя дебют от прякора от малкия паяк става на паякът. Защото вече е порасна. Да, и един Много вид е влязъл креативно. в клуба. Окей. След това Ювентус и Атлетико Мадрид предлагат на искат да го Алварес взимат. договор за сезон 2020-2021. Да, но Манчестър Сити го гават набързо за 17 милиона, което е доста добра цена за толкова млад играч, който не е чак толкова развит. За евро ли говори? Да, евро. Окей. Добре. Казах окей 300 пъти. Както и да е, в първата си шампионска лига, Висша лига, успява, разбира се, да я спечели в финал срещу Арсенал, мисля. Не, ама то Висшата лига е на точки, а не на... Да, верно. А после успява да спечели и FA Cup срещу Манчестър Юнайтед. Когато Гюндоган казва, първо вкарва гол в 15-та секунда, след това Бюно... Минута... Секунда. Наистина. Той докато свири съдята и той вече е вкарал гол. На 15-та секунда. И след това Бюно Фернандес от Ман Юнайтед вкарва Дуспа, която за Ман Юнайтед. И той, селебрацията му казва Вамос. И след това Гюндоган вкарва още един гол, за да спечелят FA Cup-а. И знам, че в съблекалнията Алварес се казал Вамос, като ревенч. Отмъщение. Да. Искате ли да обясните какво е селебрация? Например, когато Меси сочи във въздуха, Роналдо казва Су. Това е когато празнуваш, че си вкарал гол. Добре. Току-що ми демонстрират, ама няма видео, какви са техните селебрации. Не, показах на Кавани селебрация. Ние много харесваме Кавани. През сезон 2022-2023 Пеп Гвардиола успява да намери потенциал в него, да открие и
Също така на го света. вкарва в Шампионската лига, където печелят наистина много мачове и се класират на финал срещу Интер, като преди това успяват да победят Реал Мадрид с изненадващите 4 точки на 4-0, където последният четвърти гол е Не, на мисля, че е трети. четвърти бих казал. Аз мисля, че няма Четвърти, аз съм значение. гледал матча. Четвъртия гол е значение. на Алварес. Втория матч, не, обърках се, изнете. Финала срещу Интер, може Алварес да не е участва в него. Алварес не е играл. Да, не е И играл. Манчестър Сити печелят С гол на Родри. да, в 68-та минута. И също искам да кажа, че в световното първенство 2022 година в Катар, първо за нормалния отбор, Алварес не е бил стартър, а е бил супер съб. Какъв е бил? Вместо да е започващ начални- в започващата 11-ка, са го сложили на скамейките. Аха. Да, и там на негово място е играл Лутаро Мартинес, който е от Интер. Един известен глупендер. Но все пак Той не се е доказал добре много. Да, той не се доказва добре, Първите поради две което игри- Лионел Скалони, селекционера на Аржентина, прави титуляр Хулиан Алварес в матча срещу Полша. Мексико и срещу Полша, където Не, в Полша. и в Мексико също мисля. Не, в Мексико е бил Лотаро Мартинес. Ясно. Значи в Полша, където разбира се вкарва един гол. Да. И там след това показва как може да се прави една добра комбинация с Меси. Те стават много добри приятели. И много С добре, Нео Меси. Да. И много добре се разбират. И имат много асистенции, в която даже в един матч от световното първенство Алварес печелва дуспа и гледа как Меси я вкарва. Аха. Да, Готин тандем са, значи. да. В финала срещу Франция Алварес не Не вкара е играл гол. много добре. Да, не е играл много добре, но все пак е изненадващо. Той е един от малкото играчи, които печелят световно и шампионска лига в един и същи сезон. Да. Примерно 10-я или там нещо подобно. Също има едно доста голямо съвпадение в Алварес. Първата му Коменбол Либертадорес печели. Първа шампионска лига печели. Първа FA Cup печели. Първа висша лига печели. И първо световно пак печели. Първо също... Доста добро. Слави Клашера би казал съвпадение? Не мисля. Той не го е измислил, Слави, това. Да. Очевидно. Но все пак. До някъде, само да кажем, Хулиан Алварес има да се доказва още. Ще бъде много забавно да го гледаме следващите години и дано да продължава с този дух. Дано да му харе. Давай. Той кой отбор е в момента? Манчестър Манчестър Сити. Сити. Тоест не се е местил. Мислите ли, че ще го вземат някъде? Няма шанс. Защо? Къде знаеш, може да го вземат в Реал Мадрид. Манчестър Сити са по-богати от Реал Мадрид. Реал Мадрид винаги могат да предложат повече. То, между другото, е доказано, че Реал Мадрид харчат много пари на известни играчи, докато Барса откриват потенциал в младите играчи и ги взимат за по-малко пари. Така че Реал Мадрид със сигурност ще се опитат да... Според мен със сигурност ще се опитат да вземат Алварес. Ето гледаме Джуд Белингъм, както виждаме е взет. Килиан Ембапе още Още се чуди, да. Да, казва, че иска да играе още един сезон в ПСЖ, но ПСЖ не му дават. Той искаше те искаха май ПСЖ-то да ходи в Саудитска Арабия. Да. Той е нали се Също отказа. Ал Хилал Това са му се предложили рекордните 300 милиона Да, евро. което е Саудитска Арабия. най-много пари предложени за играч. Което е доста невероятно. Но все пак наскоро, преди около една или две седмици, Хулиан Алварес и целият отбор на Манчестър Сити направиха огромна излагация, като отпаднаха от Карабал Къп, от Нюкасъл. От кой къп? От Карабал Къп. Това за първи път го чувам. И аз за първи път го чувам. Аз не. Но да, там отпадат от Нюкасъл, което е доста нетактично за Ман Сити, Аз но съм пък голям фен на Нюкасъл. да, Нюкасъл са доста добър отбор. Наскоро разгромиха Тотнъм Хотспър с 0-8.
Не, Шефът Юнайтед. Да, е Шетфилд. Има малка разлика. Да. Да, бе. Ето това показва, че дори да си най-добрия и в най-добрия отбор има моменти, когато не се получава. Но Карабал Къп не е толкова важна купа за имиджа на Манчестър Сити, така че според мен това е по-важно за Манчестър Юнайтед, тъй като, както виждам, в момента имат леко падък. От доста време не са печелили Висша лига, Шампионска лига. Миналия сезон ги нямаше никъде. И също Нюкасъл наскоро май Тонали от Нюкасъл, този, дето беше в Милан, Сандро Тонали, да. да, той май е залагал на мачове за себе си и може да го изключат от 2-3 години от футбол. Така нареченото чернотото. Да, като Айван Тони и Фаджиоли или там някакъв. Фагиоли. Да. Това не е много Очевидно. хубаво. Да, защото има си наказание като Айван Тони. Да. С една дума, това е за... Заправихме нещо много важно да кажем. Той е водолейче. Да, като много други добри футболисти. Като тебе, бе. И аз ли се броя към добрите футболисти? Не, но има много добри, може да... Примерно Неймар или Роналдо. Те са- Неймар, Роналдо, да. Роналдо, Роналдо в Стоичков, февруари. Валери Божинов. Те не ги знам. Не знае Стоичков. Валери Божинов. Той... Който сам си знае, той сам си знае. Да. Да. Това е до някъде. Мисля, че доста научихме за Алварес. Аз през цялото време за кой си мислех, че ще е епизода? За Солскер. Да. Който бяхме объркали в предишни епизоди. Боби, ти не знаеш. И така, само искам да кажа, Алварес е един играч, просто ще го виждаме как вкарва голове за забава. Целият свят вече го е обикнал и ще продължава да показва един вид любовта си към него. Надяваме се да печели още и още. Единствената награда, която може да спечели още е златната топка, но мисля, че тя ще се присъди или на Халанд, или на Меси. Или Тя на- кога е обявена? Тази година още не е обявена. Съжаляваме, че го направихме по-дълга тази част за Хулиан Алварес. Няма проблем. Сега ще очаквате едно изказване на моята майка и ние също двамата ще се присъединиме към един сериал, който вече малко му отпадна на модата, но май ще има сезон 2, Wednesday, сигурно сте го чували. И Сега ще ви разкажем за него. Другия епизод? Имаме ли идея? още не сме измислили. Можем да кажем накрая на там последното. За сега. Але. Търсим си спонсори! Сега ще си говорим за Сряда. Или по-известен сериал като Wednesday. Да. По-скоро така трябва да се нарича, тъй като името е Wednesday, превода е малко лош. Аз след малко те прочетох откъде идва името и ще я разкажа. Ти си го гледал, Боби? Да. Марко, ти си го гледал? Да, имаше някои страшни моменти, ама препоръчваме го. Препоръчваме го, да. Аз честно казвам гледах май последните епизоди. Да, тя не гледа много първите епизоди, ама аз малко я накарах да говоря за това. И аз се заребих. Значи сериала Wednesday. Кажи? Само искам да кажа, че името на Wednesday не идва от деня, в който е родена. Тя не е родена в сряда, е родена на петък 13. Да. Добре, супер, но името й идва от едно стихотворение. Сега, нека няколко думи за сериала. Дава се по Netflix. Излиза ноември 2022 година, малко след Хелуин, който наближава този хубав празник. Да. Български. Денят на си свети. Интересното е, че сериалът е сниман в Румъния. Сериозно? Да, при комшиите. Леле, майко. Да, и че там в момента се снима и втория сезон, но все още не се знае кога ще излезе. Ще излиза ли? Ами да, казва се, че не е отменен, има слухове за януари или нещо подобно, но още няма крайна точна информация. Супер. Ще се очакваме да го гледаме. Да, едно от най-хубавите неща за този сериал е, че Тим Бъртън, мой много любим режисьор, е режисирал 4 епизода. Това, което знаем е, че
Уенсдей е базиран на героинята Уенсдей, която е дъщеря на Мортиша и Гомес Адамс. И нейн Които са брак от е... Адамс Family. Да, и нейн брат е Пъксли. И като се разрових, се оказа, че създател на семейството е Чарлз Самюел Адамс. Той ги е кръстил на себе си, който е карикатурист, който е работил за The New Yorker и през 1938 година е създал първите комикси с тях. Да, доста отдавна. А тогава те са продължавали да ги правят тези комикси по това време или просто са направили комиксите за 3 години и след това са отскочили към Не, ами почнали са с комикса и след това са се вдъхновили и на хората е почнало много да им харесва и затова след това са почнали да правят филми, сериали и много други адаптации и така нататък. Това, което ми направи най-голямо впечатление за Чарлз Адамс е, че е бил приятел на Рей Бредбъри. Който е? Рей Бредбъри е един писател, който има такива фантастични, някой път малко страшни истории. И примерно Вино от гохарчета, чували ли сте тази книга? Никога. Добре, някой път може да разкажем за нея. Това е една прекрасна история за едно момче, как той пораства и за неговото лято на неговия брат му. И е много, много, много хубава книга. И като цяло Рей Бредбъри е един страхотен писател. Семейство Адамс има и други герои, примерно Чичо Фестър, Том, на който, я кажете, приличам ли на той е така, като си пусна косата? Горе-долу. Има някаква Просто малко да си в другия пол, но... То не знаеме какъв е, той е Том. Как се казваше ръката? Или тя няма име? И нещото, The Thing. The Thing, да. Тя има една ръка, която ходи. Помниш ли като бяхме на Комик-кон и там беше гост човека, който е играл ръката? Да, ама ние не можахме. Ние май не го видяхме, но сме били в едно и също място с него. Да, и ти си бил. Аз бях повече в аниме секцията. И се срещах с един много любим мой аниме ютубър, но това е друга тема. Някой път ще ни разкажеш и за нея. Харесва ли ти за момента да си част от нашия подкаст? Много. Много, радвам се. Значи може да станеш постоянен гост. Мисля. Това, което исках да ви кажа е, че Уенсди името й идва от едно детско стихотворение, което в момента преведох с Google Translate. Тя е много такава стара детска песничка, английска, ама много, много, много стара. Нещо като друс конче. При 500 години, примерно, нещо от този сорт. Превода, нали ви каза Google Translate? Значи няма да е добър. Някой път се справя по-добре от мене. Детето в понеделник е с красиво лице, детето на вторник е пълно с благодат, детето на сряда е пълно с мъка, детето на четвъртък има далеч да стигне, детето на петък е любящо и раздяващо, детето на събота работи усилено, за да изкарва прехраната си и детето, родено в съботен ден, е мило, весело, добро и весело. Ето, да. Малко объркваш. Просто такъв е превода, но идеята е, че явно е кофти да си роден в сряда. Но това е само някаква стара приказка, не означава, че има нещо вярно. Да, тя не е в сряда, както Боби каза. И само така, че аз съм родена във вторник и съм пълна с благодат, а Влади и Марко са родени в петък. Аз не съм Влади, аз съм Боби. Боби, да, Боби, извинявай, не знам защо се обърках. Ето, рисковете на живото предаване. Нищо, няма проблем. Все сме в Старбъкс. И на мене ми объркаха името и бях много тъжен и ги... Нахейти ги малко. Там където е доста скъпо. Да. Боби и Марко са родени в петък и са любящи и раздаващи се. Нали? Да. Там Влади не... Не трябваше да казвам. Нищо. Главната актриса, която играе в новия сериал на Netflix, се казва Джейна Мари Ортега и е доста малка, 2002 година родена. Тя не е ли играла в... На 21? Не е ли играла в още един филм по Netflix за Babysitter?
Може и е играла в Jane the Virgin, един сериал, който аз много гледах, младата Джейн. Значи тя коя година е? 2002. Не съм сигурен. Да, тя е 2002, а пък Алварес кога е? 2000-та. Тоест той е голям с 2 години по 2 години по-голям. И двамата вижте колко много са постигнали за Двама млад. водолей в един подкаст. Да. Така, искате ли да разкажете историята? Ама... Без спойлери. Да бе. Без спойлери. Значи, историята се разказва както за Уенсей. Тя е била изключена от много училища, защото Поради ните особи. поведението й. Да. Малко е пускала пирани в басейните. Затова тя се мести в Nevermore, училището, в което е пълно с, както Ауткасти. казват в филма, пълно Ауткасти. с ауткасти, върколаци, вампири и такива като Такива нея. горгони и такива. Различни. Там са учили също майка и баща и които са приятели, между другото, с директорката. И там има доста тайни и неща. И също тя е съквартирант с една нейна малко развита върколачка. Инит Синклер, Да. тя за разлика от Уенсдей, която е много затворена, черна, Мрачна. и да ти да се депресираш от нея. Инит като за празник е Да. облечена. Всеки ден. Да, всеки ден. За разлика от Уенсдей, която има много лоши мисли в главата, тя въпреки че е върколак, успява да е най-позитивният човек на тази вселена. И аз много я харесах нея. Много е Да. свежичка. И там имаше някакви игри, имаше тайни библиотеки, имаше обещалки. И до тук за спойлерите. Да. Да. Аз Има и просто- танци. Да, има и танци. Където, разбира се, с една ужасна песен става много известна през миналата година. А роклята е много популярна. Видях поне няколко поста във Фейсбук на момичета, които търсят откъде си купят такава рокля и със сигурност сега на Хелуин ще има много Уенсдита. Уенсито. Много Уенсдита ще. Ти какво ще се облечеш? Още не съм, ще съм като родител, прибрал се от работа, който трябва да прави вечеря. Значи с То кафе, то се пада понеделник. Да, Значи съвсем ще ми е точно. значи с кафе разлято върху главата му, с 100 есея в джоба му Какво? и с щупена карта Каква карта е щупена? за офиса. Аз щупена карта за офиса. Надявам се, че няма да имам щупена карта за офиса. Нещо много друго любопитно. Кристина Ричи участва като една от героините Коя в сериал. Кристина Ричи? Тази тя мисля, че беше учителката по ботаника, примерно. Да, сетих Ето е се. била... Дай, До тук. Да, и Кристина Ричи играе Уенсди в много известния филм от 91 година. Тоест има една такава препратка от старите филми в новия, което е много хубаво. Малко coming of age, отново има там малко гаджета, истории. Да, вече Уенсдей. Значи аз забелязах, че Уенсдей всеки епизод става все по-такава се отпуска. По-размек. Ама по-размек. съвсем с 1% буквално. Да. И аз може би трябва да кажа, че по принцип не съм фен на Адамс Family, малко са ми страшни, малко такива... Гнусни. Да, не съм много голям почитател, но този сериал страшно много ми хареса. Аз като се върна от училище съм в нейното настроение. О, миличкия. Значи ти трябва някоя съквартирантка такава, която да е много весел. Мама. Мама, ме. супер. Забравих да кажа, че за момента има излезли 8 епизода, които са по около 45 минути. И очакваме втори сезон с нетърпение. Да, През някъде 2024-та. да ще видим кога. Имате време да наваксате преди да излезе следващия епизод. И мисля, че сега е време да кажем, Че... не забравяйте да си напишете домашните. Ама не, това не го ли казваме накрая? Това е края. Още не знаем за какво ще говорим другия път. Ако искате да чуете за някой футболист,
Или за футболистка. някоя тема, може за трансферния сезон. както Пишете в да е. коментарите. Пишете ни в коментарите. Имаме Facebook страница. Може да я намерите в Apple Podcast, в Google Podcast, в Spotify, в Overcast. Скоро мисля в YouTube. Стига да ми остане малко време. Да, и също, ако можете, може би, можете да погледнете Боби Кас, което беше... Не. Да. Това е друга тема. Не го Друга говорим. тема. Да. До скоро! Съжалявам. Боби, ще те чакаме друг път. Чао, чао. Може. Да, чао. Чао.